Дами и господа, тази песен е специално създадена от Марио, който поздравява неговата съпруга Теди от град Девня. Борисов Продакшън! Теди, кердилине осавре душмани, келела ми ромни, кел Теди, кердилине осавре душмани. Аче Теди, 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 кердилине осавре душмани. Аче Теди, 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 кердилине осавре душмани. Да чуе цял град Девня, че Марио е най-големият тарикат, най-бързото ауди в цяла Девня, най-добрия, най-бързия в цяла Девня. Дикена ми ромни, шунен ромале, нашти амен те пераве на мен, капабарас туме осаврете джанена, ми ромни си най-лачитар, зависте менена. Вали гърми на Марио, Теди пак му върви и от въздуха дори прави пари. Завиждайте злобари, Теди, кердилине осавре душмани, келела ми ромни, кел Теди, кердилине осавре душмани. Аче Теди, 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 кердилине осавре душмани. Аче Теди, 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 кердилине осавре душмани. Срещу Марио да тичате, няма да го стигнете. Има още на какво да се учите, много да се учите. Жена му е красива, къщата му е палац. Той ви казва, че е един, но отговаря за 101. Думата му е тежка и само тя се слуша. Айде душманите, айде пръскайте се от злоба. Келела ми ромни, кел Теди, кердилине осавре душмани. Келела ми ромни, кел Теди, кердилине осавре душмани. Аче